Агитацията в изборния ден и в деня за размисъл може да се окаже не само възможна, но и съвсем законна. Причината е в социалните мрежи. Те са идеално място за всякакви съобщения, както от страна на политиците, така и от техните симпатизанти. А никъде в изборния кодекс няма забрана за агитация в интернет по време на изборния ден. Пред БНТ от ЦИК заявиха, че ще реагират в случай, че имат сигнали. Кой ще се окаже по-силен на предстоящите избори? Законът или Фейсбук? Аси Методиева работи по темата. Затваряме изборния кодекс и отваряме Фейсбук. Там са почти всички политици, които ще участват в предстоящата изборна надпревара. Щедро изпращат покани за приятелство. И ако в деня за размисъл и в деня на вота изявите по радиото и телевизията са забранени, то социалната мрежа се оказва перфектният терен за изява. Никъде в света все още няма конкретна регулаторна рамка. Толкова е ново, толкова е динамично, толкова технологията променя начина, по който ние комуникираме, че на някои места, в някои държави вече се появяват решения законодателни, но все още те са по-скоро изключения от правилото. За специалистите разликата между агитация и комуникация в интернет е огромна. При положение обаче, че законът няма формулировки за това, е трудно да се прецени дали определен политик агитира в изборния ден или просто общува със своя кръг фенове във Фейсбук. А със сигурност, ако те публикуват реклами, лично те, а то може да бъде проследено дали са те или не в интернет, те би трябвало да стоят под ударите на закона. Например, ако лепиш плакати със своят лик, но казваш, че нямаш нищо общо с тези плакати и някой друг си е решил, че ще ти прави компроматна война и ще ти ги лепи, твърде вероятно е да минеш между капките. Но в интернет, който и да пусне нещо на стената си, то този някой има лице, има история, има социална графика, той има приятели. Тоест, ако много искаме да разберем кой е той, не би било много трудно да се стигне до този някой. Ние оставаме на щрек и ще проследим какво и как говорят политиците в изборния ден и в деня за размисъл във Фейсбук. Изводът обаче от сега е ясен. Новите технологии вече са по-силни от законодателството. Въпросът е с какви цели и как ги използваме.